Това всъщност праймъра ни, нашият праймър на Анаутан, който е хидратираща основа за грим. Този много хидратиращ крем-гел служи като идеална основа за грим. Предназначен е за облегчаване на усещането за сухота, което има след употребата на различни видове грим, особено което това е често. Крем-гелът е формулиран с естествени компоненти, свързващи влагата, като хлоронова киселина, полизахариди и комплекса акваксил. Той подобрява разнасянето на многофункционалните защитни продукти, на биби кремове, както и на грим. Те се нанасят върху него и той просто улеснява нанасянето. Много супер освежаващо е. Много лесно се абсорбира от кожата, подходящ е за абсолютно всеки тип кожа. Много подхранващ. Нанася се когато е необходимо, сутрин и вечер като хидратиращ крем или всеки път преди нанасяне на грим. Както казахме, улеснява нанасянето на грим и на всякакъв друг слънцезащитен продукт, под който се нанесе.